Актуално се налагаме в Германия, Хамбург. Сега ќе видиме како се мачат македонските гастарбайтери. Отново работят. Това не е камион, това е кафана! Това е тук! Кафана, не е камион! Ако си от полицията идем да стане да си одеш! Моги месеца ми оси, кой те люби, ако можеш, на друг сърце да му дадеш. Група Диаманти! Моя сладка Наташа! Кажи само да! Моя сладка Наташа! Каза оттам и кай ми неко зна! Оттам ми неко зна! Среќа ка сум ја! Не ме оставай до край. Ajde, fest. Ajde, ajde, zamočim telefon. Evo ti kaj.